пират и могъщ. Не дай се оригва в клипа. Аз съм чистоглед момче, така си гледам по принцип. Не сме пили доста. Опа, чистоглед момче. Малко, малко. 2-3 бири, 3-6 литра вино за половин час. Натам! Ето го корабът! Ето го! Давай, капитане! Изтърваме коня! Я. Има вражески кораб! Къде? Вражески кораб! Норт ист ист! Къде? Е, лако. Дай да го сгърмим! Лаво на борт! Златни пясти отиваме. Почвам газ, почвам ги директно. Огън! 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 Дарахме момент, оди. Мохчам! Шо как си ти? Добре ни служи корабче. Добре ти беше. Добре ти беше. Ай, отиде. Е, приятели пирати, преди да се потопим в невероятния свят на Sea of Thieves, нека да отправим специални благодарности към Слави, който е комьюнити менеджер на Bandai Namco за България и разцъква много интересни аниме, игрички, такива по-странни, по-различни заглавия. Ето горе в дясно ще излезе неговия канал на Ито, цъкайте го и се абонирайте, защото той ни подкрепя, нека да го подкрепим и ние. И благодаря на него ще разцъкваме много яки заглавия съвсем скоро, особено на PS4, така че Слави, благодаря ти. Ударете му и subscribe, приятели, а нека сега се потопим в света на Sea of Thieves. Здравейте, приятели, аз съм Никича Чубанската брада. И тук с мен са господин Скамаз Файс, Скамазната брада. И Ваки Дебелият Марков, нашия капитан. Ето го. Здравей, капитане. Здравей, капитане. Капитане. Предлагам ви да ударим по една бира. За да не меричем на разни работи. Айде. Тост. Айде. Ие. За всички потопени кораби! Е, това е. Корчваме с една бира и после отиваме. Да мачкаме скелети. Да мачкам скелети по пода. Между другото, долу ще има линкове към каналите на тези пирати и могъщи. Не дай се оригва в клипа. Никога не изваждай сворът. Никога не изваждай меч. Когато се бием с... шибата с тази пистолети, братко мой. Та бира малко влезе резко да ви кажа. Опа! Къде е нашия кораб? Тук, тук се сече. О, господине! Малко залитам, не. Кораба е на Норт-Ист! Аз съм чистоглед момче, така си гледам по принцип. Не сме пили доста. Опа! Чистоглед момче! Малко, малко. 2-3 бири, 3-6 литра вино за половин час. Така. Елате тук да говорите, за да вземете квеста си. Аз... Някакви табели ми микнат в носа. О! Опа! Пардон, пардон. Чакай, не мога да откинем вратата. Я вземи квест от тази чубанка. Здравей, чубанки. Размазваме с игри, бъ. Тя плакава до сега, защото не е истински пират като нас. Тук имаме един такъв скелет, от който си пием бира. The Brow and the Pitfall Crew, The Silent King. Айде. Избирай. Давай, бътка. Натам! Ето го корабът! Ето го! Давай, капитане! Изтърваме коня! Я. Цялата му прелест! С цялото ми уважение, капитане, обаче ако се качите на кораба, тропическата линия ще се скрие. Не, да говориш, ще ми помогни да се кача на тази стълба. Дайте така! Тук имаме кофи. Всички ли сме тук, преброяваме? Да, сме куп. Ай, ай, да гърми в тавана. Айде, момчета. Айде. Да свалете платната, моля. Добре, само тия да ви кажа, че с мейн маста. Така, погледнете. Туториал. Никич. Да. Чакай, фризнаме играта, къде ли сте капирах във стълба. Предни, това спредните. Аха. Аз тях се вбиваме, обаче първо трябва да ги пуснем, ето от тук. Чакай. Така, пускаме платната и те трябва влезнат в вятъра, нали? Точно, а виж го вятъра горе на къде духа. Господа! Така? Светната играта ли, господине? Не! Поредият съм! Май! Май съм във поредието! Да, нагоре, нагоре, нагоре! Не! Айде, бълкава! Това... Трябва и нова юнга! Изчупих си краката. Един я приключи. Така ми цепихте челцето. Добре. Да дигаме въздух. Това е котвата. Чакайте, идвам. Хора има на нея, толкова по-бързо я дигаме. Иначе е мега бавно, мега мудно.
Идеално. Значи всички трябва да се наредим на котвата, за да бутаме. Е, става макара. Три пиратски сили! Арр! Тези платна. Отзад е тук горе, има други платна, които също трябва да се пуснат. Които са пак с макара. Добре, вие сте къде? Аха, това е за мейн маста тук, ясно. Това? Така, на долния етаж трябва да слезем и имаме карта. Тук ни е картата, е това ни е кораба де факто. Това ни е кораба, така. Ето тук, вляво, червените бурата са бурата с канонболи. Канони! Както ги наричам аз. Канони. Тук се набори тежко. Така. Добре. Тук това са моите дъски. Канони. Като се удариме или ни оцелят, тия дъщици, отиваш, два пирона, не минава вода през тях. Жик так. Тук запиваш. Тук пиенето, като победим скелетите. Значи аз тук ще се оцелам. Така. Е, тук банани. Мога да дип-тротвате банани. О, това ще вкараме един да го пробвам, я. Зелени банани. Дайте един банан да улиш. Забелваш бананчето и... Забелваш пакъвката и жлюп. Тук имаме еквипмент някакъв, добре. Така, отзад мога да си избереш. Точно като всеки чест. Път, като стреляш долу отясно, мога да си видиш мунициите и... Да. Ехо е от тук си ги зареждаш всеки път. Ето okay. А горе мога да си избереш, аз лично играя с помпичка, Бундърбъс, вместо пистолет. Бундърбъс. Аз съм здравен пистолет, да мога гърма в тавана. Така, да се огледам дали има вражески кораби. Я да видим. Има вражески кораб! Къде? Вражески кораб! Норт Ист Ист! Къде? Е, лак... Дай да го сгърмим. Лава на борт! Ооо! Отивам да взема топчета. Само не искам да се заредя този път на... Тлато, нещо не ги. Те си трът, май. Дай да им гръмнем един път да си знаят. Не ми е заредено уредието. Добро начало. Гръмни го един път да си знай. Така, дайте да дигаме котвата и да изцепвам от тук, защото сме... Айде. Като стоим на едно място, сме най-големият таргет. Дайте да дигаме въздух. Взе, помогни тук. Дай. Помогни тук. Ай, мъжка сила. А, така. Ие. Валхален. Така, натискаме. Капитане, вие путете като за трима. Вие не путете мен, аз само се подпирам. Пусне лампичките. Ясно, защо се усеща толкова теж. А ти ги гасиш, да не ги виждат ли? Да. Добре, трябва да ги потопим. Добре, и аз ще помагам, капитане. Жлуп. Я им сега, фанали сме въздуха, ти дигнали се въздух път на тедяно. Дигали се въздух. Значи, аз не виждам пред мен, няма да ги подпим, отиваме за черепи. Елате тук черепи. Отзад, капитанската ложа. Добре. И гласуваме за вояж. Аз мога да сложа някакъв по-тегъв, ето този, той пак е за скелети и сега цъкате фъна него. Айде. Кой ще скоро цъкна? Твоя. Айде, фиргаме нож. Фиргате нож. Същил на положение. Така, сега някой трябва да цъкне Е. И да ми каже на къде пътува. Долу на картата, вие къде сме ние и на къде пътува. Карта. Добре, отиваме долу на картата. Айде. Аз се разхождам с някакво гюле. F. И къде трябва да отидем? Цъкни Е, Е. И Е избери едно от трите и виж на флайерчето пише Last Spotted Hunting Twin Groves. Трябва да намерим острова Twin Groves. Форпик. Аха. Значи имаме, търсиме познание скрито в черепи и кости. Некъв си кати мати. Последно видян. Аха. В Twin. Аха, добре, сега ще го видя на картата къде. Капитане! Това пиши ли ми имената? Да. Насочваме се към гигантска скала, не знам дали. На къде? На къде да завивам? Наляво! Ляво на борт! Ляво на борт! Къде им пише? Къде им пише имената на островчетата? Да пускаме по котва. Аха. Не, махни се от нея, махни се! Добре! Златни пясти отиваме ли? Идеално. Това е горе. Пиратски кораб се стрима, че бай не е костина на златни пясти. Значи сега трябва да скачим и направим Токио Дрифт. Господа, кораб, ляво на борт! Ляво на борт, кораб! Ляво на борт! Къде е? Точно срещу нас! Форпикът ни след малко ще го посочи. О, шит! Гледай, това е дясно, не! Дясно на борт, всички! Аз стоям да карам качите след бързо на каноните. Айде, почвам газ, почвам директно. Огън! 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 Дарахме уенчелади. Бокчамп! Дарахме уенчелади. То как е жив, бе? Със силно е положение уенчелади. Има дупки в кораба в момента. Дарахме им да, да си знаят, че ние отиваме това наше остров. Я добре дали ние течем, някой да слезе най-долната... Слизам! Течем. Айде. Той е вярно. Това е моят фенер. Не течем. Страхотно, значи отиваме се биеме пак. Twin Groves, на къде сме между другото? Някой моля ми кажа на къде се движим. Един на карта. Да, разбира се. Движим се... Веднага. А вие сте на карта. В обратна посока. Трябва точно обратно да завием. Така, 180 градуса. 180 градуса, капитане. Ами аз ще трябва да направим един Tokyo Drift.
Давай с готвата ли? Пушти готвата. Речката. Бате, пешо, пущай бита, айде. Дай. Гледай сега. Върти, майка. Дръж се сега. Дръж. Тежки вълни. Не, буквално дръпнахме речката. Да. И сега дигаме. Тежък дрифт, майка. Аз лез долу да погледам дали се насочваме на правилното. Добре, господине, вижте картата как е. Ще отвориме компасо. Добре, трябва да се завъртим още. Колко? На, кажи ми на коя посока трябва да движим. На юг, разбира се. Добре, да. Въртиме. Така. Кой? Само че... Може да имам проблем ако посочи... Ако поемам точно на юг, тъй като... Не, ще заобиколим малко. Има камъни. Ще заобиколим малко. Аз дали да не настроим ако платнатата влезе да дигат въздух повече? Може, да това е много добра идея. Добре, как го правим това всъщност? От с макарите в ляво и дясно на борта. Да. Добре. Аглит. Има и отпред и отзад. Е, го дигна въздух. Аз загрявам всякакво опад. Едното го дигна въздух. Явим сега другото. Малко по-налевовица и то ще дигна въздух. Его и то дигна въздух. Остана само първото. Станахме ли по-бързи? Станахме. Дигна въздух. Всички са на макс, фулен чела да смайка. И в момента сме... Full speed ahead, boys! Давай, аз тук гледам с... далеко гледа. Кой свири? Йо-хо-хо-хо, дилка, ром! Тъй като ви гледам направо, ми се допи. На здраве за вас! На здраве! Екс! Ели още спияни? Валха! Така. Уу, почнах да карам скепро. Аз къде да си заради спияни? Не ти препоръчам да стоиш на носа, така като си леко подпинал. А, нищо ми няма. Няма. Happy hour! Е пял, оп, завивам, виждам във двойно, аз съм чистоглед момче, чакай да видя картата какво става. Така да, трябва ни информация. Оп, че малко залитаме, ама няма страшно. Оп, е сега в ляво би трябвало да ни се падне острова. Мъничко ли, много близо ли? Да, мъничко да, остров, че много близо. Значи, трябва да поемем на изток точно сега. Добре, виждаме го. Още един Токио Дрифт, майка. Да дигне ни малко това. Ако излезете на мачтата, ще видите. Ваше да цел, отляво. Добре дошли в Deadly Groove. Тук времето е 6 без 10. Чуба не ви познава, приятен престой. Ние ще взимам отново. Май ще влезем в буря, пичове, което значи, че трябва с кофе да гребем вода отвътре. Ще гребем вода. Ще гребем. Холера ще хваним. Така, дали не го подмирахме? Не, пред вашата цел се намира точно пред вас. Twin Grooves. Идеално, когато мисли, че сме достатъчно близо, може да пуснете котва, защото аз не виждам нищо от котвата. Пущай бита, батък. Пущай бита. А котва? Здрав съм. Пускай вас. Котва, бързо! Пуснах я. Ай, тук ще... Ай, тежки скелет има. Влизаме ли? Ударихме. Имаме проблем. Що? Загнездихме се в дъното ли? Господа, не изчупих си краката. Вижте, се ударихме и второто е, че като излезем, ако не сме се ударили, със сигурност ще се ударим. Не сме се ударили, всичко наред. Не сме се ударили, добре. Няма теч. Супер. Значи мога да чупиме скелетрони. Добре. Да, само влизам. Трябва да заредя малко патрондаже. Аз влизам като чубанин. Йоба! Ники... Аз не разбрах къде я зареждам обаче. Аха, разбрах. Зареди! О, един го приключих. А, счупих си краката. Двама припуках. Тук трябва да любим всичките да дойде шефа им, нали? Да търсим. Да. Чубанска атака. Е, аз припуках четирима вече, няма проблем. А, има кокошките. Те са ни за клетмарка. Има хитмаркерката в Call of Duty, човек. О, припуках двама с спешъл атака. Няма ядове. Аз съм с чипени крака. Кокошката KFC. За кокошка няма прошка. Дай му. Да, тя стана въпрос ми е защо все още се чува кокошка. Защото още не направихме така на... Кокошки на острова. Някъде има каширан скелет. Някъде има каширан скелет по храстите. Чувам. О, господа, тук може да си скраднем такова. Cannonballs. А, да, тук има cannonball, ле. И банан. Един банан да гръмна в тавана. Господа, ще хапна малко банане.
Давай, давай, ти. Добре, тая музика е прекалено. Има няма. Трябва да има скелет. Да не от другата страна, от другата островче. Възможно. Тъмън това, търсим. Има как само се чува скелетите? Има ли Колка в чата? Колко ли? Ето го бе. Ела мой тъмче. Къде излезе? Приключи го. Браво, сега ще се почна да се върна хошка. Сега ще се върна в негови братя. Къде сте братя оп, негови? Оп, ето ги мръсници. Родите капитана. Дайте му на капитана. Тя жена. Айде Кати, моите момиче, сега ще бомба. Помощ! Пропознах си последния изстрел. Ай, те са с патрони. С пищаци, чай да вкарам един баран, ай, с жилома. Вкарвайте си баран, е много важно. Да дигна въздух. Така, влизам и с спешъл комбото. Дайте на Кати, хубаво. Още един се роди, още един тегъв. А, приключих я, Кати. Това май бяха. Да изема ли скелета? Да изема ли черепа или още не? Хоро, май да ги убием тия, или? Е, умрях. А, добре. Ела ой, тука! Можете? Всичко на сол! Къде ти да черепа на тая, бе? Някой взе ли го? Мисля, има два. О, да. Не. Един я го взех аз. Его е, да, Кати. Ето го и другия. Ето го и другия. Ето го. Зле, Юнга. Това е нашия череп. Юнга, така, заповядай. Това е нашия череп. Жлюп! Сега отиваме и си го качваме на корабе, да се крие. Точно така. Се надявам да не ни хване бурята, която между другото е малко точно на май, да. Чуе бързо да си издаси на капитане. Значи, в момента имаме два проблема. Единият проблем е бурята, вторият проблем е, че сме почти загнездени. Ай, наистина. Значи, ще трябва да дигнем въздух много бързо с плотната. Не можем да завием. Значи само назад. Трябва да дешистим минималния демидж. Добре, а тия глави къде останах? Капитанската стая? Ами изберете някъде най-шано, където никой няма да очаква. Значи долу прибират. Долу прибират. Или ако не вземат бирата по-добре, да не вземат скелет. Бирата е по-важна от черепите. Айде, прибирата оставих така, трак, един е череп. Как си слава? Десен бутон. О, има и банани. С хикс, с хикс. Оп, жлюп, стана жлюп. Изех малко случай... топчета от остров, айде. Да се зареди малко бирейшн. Така. Добре. Така, дигаме. Предбурно. Добре, едната дестинация направихме, момци. Много сме велики. Изехме два черпа от една дестинация. Коя ти офертичка? После ще ги продадем и още бир за нас. Така, сега някой трябва да е долу, защото ще се блъснем жестоко. Добре, аз съм долу. Аз качвам на руля. Блъснахме се жестоко. А, долу е смърт. Как се справям с тази вода? Значи така, аз ще поправям. Ти взимай кофа. Добре, аз ни насочвам към открито море. И тази кофа отвънка изхвърля, нали? Изхвърляш отвънка, да. Ие! Ние още ли сме на кофа? Не, дигнах я. Добре. Аз дигнах водата. Че... Трябва да дигнем плотната. Господине, ето ти малко водите да се криеш. Благодаря. Плътната са на макси ли? Трябва да ги вдигнем, да. Що? Прекалено много са. Ще ни откъртят мачтите тези ветрове. Нямаме идея. Тези тропически масонни ветрове. Кофи. Слизат кофите. Ще се направи така напечено много бързо. Бурята е много кофти. Имаме 15 метрови вълни. Не тук, не тук, Никич. На отгоре. Защото тук направо фърваш пак вътре. Първам отгоре, добре. Ляво на борт! Пак не оцелиха. Стрелят ли някакви хора? Има вражески кораб ли? Не. Не виждам вражески кораб. Добре, добре. Казвай, значи, какво бурът са... Да, ако искаш, капитане, карай ти, че този... Господин, трябва да вдигнете плотната, не виждам нищо. Имам прекалено много вятър. Не, ляво, бързо! Макс ляво! Виждам! Макс ляво! Аре, че не мога сам да копам водите тук. Така, изправи! Ние се знаем ли къде ти имаме? Добре, айде да видим какво е случило на този остров, искате ли? Ма чакайте, ние трябва да отидем на конкретен. Не ще така на къде отивам. А, добре. Е, сега ще отворя и аз. Ето, аз съм твоята дръжка. Къде си? Ела на карта, ето. Господа, може ли да дигнем веднага? Трябва да вдигнем плотната. Малко по-нагоре, да дигне въздух, не може ли по-нагоре? Е, не виждам. Пичове, пускам котва. Защо? Защото трябва да вдигна плотната и не искам да се пусна. Не, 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 пускай котва.
Изправи кораба! Отивам! Движим се надясно! Светът ме фризна, капитане! О, шит! О, шит! Ах, аз съм долу, добре. Излизам. Търс Runner Island, някъде до нас ли трябва да е? Нямам никаква идея, аз съм на... Кое търсиш? Остров. Runner Island. Ето го! Намери го. Я. Как се отваряш на посоката? Измъкнем от бурята. На това посока сме? Ми точно обратната посока. Може да... То ще трябва да ходим да точим вода, господине. Отдолу е пълно с вода. Ще трябва ли? Ай, да. Добре. Да бъде... Един само на кофа, защото от дъжда не влиза толкова много дъжд. Добре. Аз съм на картата. Добре, сега ги заобикаляме тия двете малките и после трябва да завиеш леко наляво. Не виждам нищо пред мен. Леко наляво. Защото сега завиеш надясно, на другата страна. Ой! За... Откина ли се нещо? Удари ни, светкавица! Поправете кораба да ски! Трябва да вземем дъска, така ли? Това е моята дъска. Добре, аз водата ще махна. Я видим сега как е картата. Добре. Сега... А, идеално, точно така завиваш наляво, още наляво. Още наляво? Да. Откинахте дъската. Още пак ни удари светкавица. Дай, господин, не поправи, защото аз махам водата. И гледам добре, на картата. Добре, чудесно. Така. Добре. Е, поправихме нашият корпус. Идеално, е сега трябва да изправиш още малко наляво. А, е това е, сега поддържи този курс. Да. Ще се блъснем ли в нещо? Не. Не, отиваме точно на правилното място. Точно до острова отиваме, на който трябва да отиваме. Аз излизам и се качвам на мачтата. Надявам се да не ме удави светкавица. Това ще бъде много, много така. Тъжно. Идеално. Е са, трябва да излезе леко в ляво теб остров, на който също трябва да ударим котва. Вашата дестинация се намира от ляво. Долу пак е по-назводица. На който е най-близо. Да. Мисля, че пак ми удари светкавица, не съм сигурен. Не, не удари светкавица. Вода по... дъжда пълни тежка водица. Идвам след малко. Аз изхвирген цялата добре. Вода на света. Виждам островът. Хора, шит вълните са огромни. Да, наистина. Те ни пълнат. Ай, светкавица ни откина. Откина ли? О! Паднах! Човек зад борт! Не, не съм зад борт. А, добре. Ама някой трябва да поправя. На палубата съм си щупен крак. 2, 3. Господи, искам аз на брада, елате да поправите това, чето тук става... Тук се случат лудници, дами и господа. А, чакай, кофта ми е пълна. Така, е сега в ляво, точно пред нас трябва да. Дайте да поправим, мога да пускам, бущаме котвата. Поправихме ли корпуса? Не знам. Не, не сме. Поправим. Давай. А, да бие котвата. Няма е котвата. Откинахме се много пъти. Бързо взимайте дъски. Взимайте дъски. Взима дъски. Ето бързо да подняваме се. Не, какво се случва? Добре, аз съм вашата кофа. Давай. Бъдете моята кофа. Под вода съм. Живей. Мале, тук е. Тук е вече потъна. Ете, тук стана щанга. Бързо. Той на втората такова вече има вода. Поправите. Бързо. Поправих всичко. Дай, мисля. Дай, си хвърлям водата. Давайте, изхвърляйте водата. Трябва ми въздух. Това ще дигнеш въздух. Трябва да вдигам въздух. Добре, още 2-3 кофи само. Опа. 2-3 кофи и сме там. Мисля, че... Много са ефективни да, нашите кофи. Добре, аз се фъргам. Господин Чубанска брада. Така, аз съм на острова. Тук е топа, трябва да скрадам... Няма ли да си слушим кораберионето? Добре, айде после. Скрадам малко дъски и малко топчета. Слезте с кенете риони. Това е най-забавното нещо, тая игра, честно. Тук скраднах и малко дъски. Тук попаднах на гангстери, тук е цялата да, банда. Има пръсе. We got you, пазим гърба ти. Благодаря за което. Хайде. Аз ще си пазя пищака този път за капитана. Да му гърма в главата. Бе, я стреш ли върлите за кенън болчета? Да, да, да. Тук има дъски, маски. Дъски, маски. Йо!
О, откинах трима с една атака, майка. Топа, я не ми блоквай, е. Това ли бяха всички? Не ги смазах. А, не имаме още. Мет има слово. Оп, роди се капитанчето. Ае, капитан ли си, къв си? Оо! Амри, бе. Бум! А, така. О, трябва да имам банане. Банане. Не, ай. Не е това. О, два момента код, горът. Блоквам. Аз съм един... Добре, разсяква капитана, май. Оп, нищо ще го бият. Аз съм джедай, имам страшно. Ооо! Направим от кина всичко. А? Ето го черпа. Имаме пръцета, да. Само един ли пусна чубанина? Моля? Само един? Такова ли пусна? Само един, да. Този път. Хайде, честита победа! Опа! Да вземи прасето за мазе. Приятели! Корабът ни стои много странно, те не би да се пълне с вода само. Може да се звъздам, давайте. Бързо. Тук че имам прасета между другото. Има, има. Его е, то тича под вода, лад. Под вода? Вижа колко е бързо! Това е прасето под водница. Подводно прасе, майка. Подводно прасе, да. Рече корабът ни ще дигне въздух. А те дават ли месо? Не съм сигурен. Не, това е моето прасе. Прасето под водница е по-бързо от нас. Скуба прасе, майка. Добре, имаме три черпа вече. Не видим дали има... Това е малко прасе. Просто изчезна! Стана на... Шок! Виж! Дайте... Взехте ли някакви топки да ги напълним? Значи рая съществува наистина. Дайте, дигаме котвата. Чакайте! Напомпах яко топчета. И аз ще напомпам топчета, топчета. Оп! Дигаме котвата. Дигаме въздух. Леле, колко е красиво. Много добре. Това трябва да е залез, нали? О, бурята отново приближава, между другото. Добре, последната ни дестинация за този клип е... Кенан Коув. Добре, Кенан Коув. Между другото има дупка на... А, той е съседния остров, пичове. В ляво. Сериозно? Да. Някой да отиде да завие, аз го правим. Добре, да трябва да завием на... Вест, така. Казвай ми колко трябва да завие, братко мой. Дайте, господин, аз да завия, не съм завил в този клип. Добре, завийте. Йо! Тук, ей, ще се разбием в някакъв остров, това ли е? Да, по-дълзко? Леко, леко. Пускам котва, пускам котва. Тук ли, това ли е острова? Не. Не, това не е остров. О! О, дрифта, дами и господа, изключително опитен. На косъм! О, само бака да не го удари. Острова ни се пада директно в дясно. Буквално в дясно, но далечко в дясно. Дигайте котва, мога да дигнем въздух. А, изправи това, изправи... Руля. Милото, рулята, ето това е думата, руля. Рулята, батка. Изправена, да. Мисля, че. Дали? Да. Трябва да промените платната. Трябва да ги вдигнем, да ги спуснем или? Ми виж как е вятъра. Трябва да завъртите надясно. Как ги завърта? На макарата, виж е там вдясно. До добър страна, е това макарата, да. Да, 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 ясно. Добре. Аз завъртя това. Най-горната. С това ги дигаш и ги спадаш. Чакай, кое? Аха. Виж. Ясно. Разбрах, да, да. О, шит. Not like this. Едната я таковах. Едната я вкарах в правилна позиция. Оп, първата е в правилна позиция. Само средната остана. Да, сега ще оправя средната. Добре, тръгнахме. Само кажете на къде завивам. Отивам. Надясно може би. Лекичко надесно, вица. Ами да, в дясно ми се пада острова зад тези скали. На Саут-Уест или на Уест изцяло? На сега ще кажа момент, само да го видя къде е. Не сме срещали вражески кораб между другото. На Норт-Уест. В момента е буквално само Уест. Аха, добре. Почти издивихме на Уест. Ето сега вече сме на Уест.
Качвам се на мачтата отново. Това път дяло да не падна. За речината. Това клеп се трущих сигурно три пъти главата. Добре ли сме вече в тази позиция? Така, още малко давай дясно, ще ти кажа кога да изправяш. Добре. А това трябва да е някакъв голям остров. Изправи. Изправяме. Голям остров ли трябва да е това? Голям остров е. Виждам така. Го пред нас. Буквално трябва да я костираме някъде малко по-напред, защото... Да, добре. Да. Ще се ударим в... Ма сме се запътили буквално с нос в средата добре. На острова, така че с малко ще ти кажа кога. Добре, малко или на ляво или на дясно. Дясно леко, добре. Елегантно дясно. Елегантно. Супер. Yes. Да, задръжи така. Леко наляво, изправи точно. Изправи точно, ако изправиш на турбо. Ето го. Е, това е. Ми йо. Перфект. Платната са в другата посока. Да, това видях. Опа! Ти продължаваш да виждаш надясно. Не е изправено. Да, наляво. Така? Да, ляво. Господа, стана штоинг! Пак ли падна? Не, напуснах. What? Да. Чакам, секунда. Бързо наляво набих. То в ляво ли острова, който е нашия? Да. Заспах на поста. Обаче има тежки камъни, трябва да внимаваме с котото, кога да се пуска. Да, ще кажа, не се пресне. Изправи. Изправям. Така? Перфектно. Добре. Дръж. Не, пак надясно. Надясно, дам. Бръже, нищо не виждам от пътната. Оп. Ще живеем ли? Ще живеем. Добре. Са... След 2-3 секундички пълен ляв. Пълен ляв? Сега, но, пълен ляв. Яма! Много. Така. Добре, заобиколихме камъняците. А, ето го виждам даже къде е... Гея. Макс Лав ли си? Макс Лав, да. Ма значи, платната са в... Да, и Токио Дрифт. Дръж го Лав. Е, това е. Това беше грешка. Това беше грешка. Токио Дрифт и Токио. Много рано ли я пуснахме? Отново гледаме директно към острова и отново ще трябва да се блъсне май. Но мисля, че мога да го вземем на десен. Добре. Давам десен. Пълен десен и отиваме на острова. Добре. Други господин идва ли? Пиратът се събужда. Добре. Пълен десен съм дал. Супер, и сега просто трябва да скочим на острова. Добре. Тя котвата дигната ли е всъщност? Долу е. Значи мога да скочим да тръгваме към острова? Да. Айде. Ай, виж, може ли чакайте пирата? Скамазна лантерна имам, виж, и под водата свети. Това е магически лантерна, ладка. Гледай сега как плуване крол те задминава. Тежко. Штойнк! Ето стълбицата. И много пъргав за тия килограми, бе. Хайде, Юнга! Хайде! Валхала! И нямам пистолет, такова пистолет. Сега кажа патрон, има лично. Искате ли да чакате вашата Юнга? Хайде, да. Тук е пълно с камази. Има ли? С патрони. Има е там в ляво. Тама ни изгрява. Да ги нападнем, докато още не изгрява слънцето. И ги объркаме. Давай, за контрол ходиш. Чай, прасето ще ни издаде. Прасето ни издаде. Ай, нападнаха ме. То ми пръсне главата. Трябва да ди тротна ни банан бързо. Аз прибих единия. Заклещих се. Добре, тия ги приспахме. Бързо банана. Кеф ми става, що му го фана. Юнга, какво става? Юнга, зарежда, Юнга. Ние ги припукваме я страшно. Те ни нападнаха, докато дойдеш.
Откраднах им всичките топчета през това време. Валхала! Направо ги убивам. А то бяга! Бягам, ръсника, дай го! Бяга! А тука! Дай го и прасето и то бяга. Добре. Праси! Ела тук! Е, там се ражда още изроди. Опи, капитана, ай, капитана! Валхала! Не! Ай! Уу, бързо трябва да ти има за банан. Много успешно. Два банана ще вкарам бързи. Как мога да клекна? Не мога да клекна. Няма как, не май. Сто банана ще ти вкарам. Опа, чакайте грешния гораб. Убиха ли те? Аз съм още жив. Се боря за справедливост. Най! Отидох. И ти ли припадна? Нищо. А, здравей, капитан Дух. Ето тук, ела. Идем. Това е магическата врата, която ще се отвори след малко, трябва да минеш през нея. О! Ето така... Ай, ар, отвари себе врата. Скъпи приятели. Капитана на едно кръв техния. Скоро ще мога да припукаме. Къде се намират тези изроди? Юнгът, на кораба ли си? На кораба съм. Вече не съм. Вече не си на кораба, виждам това. О, отвори се вратата. Дойш на носа и задържиш чарджа от тука, от носа, ще те бусне мега много. Добре. Така да задържам чарджа. Атлетичното ти тяло ще ти позволи да си стреляш. Как работят физиките на тази игра? Демонстрирайте, капитане. Те не съществуват. Ето. Капитане. Вие сте магиосник. И достигнах почти до скалазната брада. Ей, да, между другото. Ааа, това е много яко. Къде се намира, млад? Това е мъртва корва на потопените моряци. Дарах му една глава. Айде, ще спиш, майка. Взехме го този труден череп. Това е зелената сирена. Добре. Майки, взехме си сите. Има ли още? Сите. Това е. Сега отина да ги продадем. Айде. За шекел ще те бия. О, това ме освободи. Жлюп. Хайде, нашият Крис бе готов. Фиргам се с черепа и... Не може черепа да се фърлиш ме, а, да така. Фърлих се, господа, жабешката. Нашето плаване завърши, успешно. Живи сме, бе. Почти. Значи, добре се получи, обаче, доволен съм. Колко черепа набарахме? 4 черепа? Мисля, че да. Дали са 4? Не бяха ли повече? Да, всъщност са 4. 4 боса. И те по колко пара дадат за един такъв? Ами... Кеме, как така се напълна? По колко пара дадат? Не издържим. Искам пара, хора да видя. Ще видим къде са. Най-долу ли са? Ти мога да ще се гледат по различен начин. При бананите. Тие са двата еднакви. Вляво, които са, са някакви ефтинки сигурно, но този един изглежда някакъв... Магически череп! Да, повече шекелчета! Определено ще искаме повече шекелчета за този. Така, имаме един... Ще пазарим! Тия пасан... Аз съм човекъм пазарението! Имаме два такия! Имаме два от тия. Ооо! Моля, че има е тук. Те са някакви специални гарантирани серии. Е, така са идеално. Сега къде трябва да се приберем? Сега, преди всичко, трябва да спием бира. Аутпост. Някакъв аутпост, а? Ей, то много далеч, бе, няма някакви по-близки. На здраве! На здраве! Така, Юнга! Ето, първо бира, после работа, бе, чек. Айде, златни пясти. Чакай, сложи златни пясти. Дайте една бира, я задарим. Да я дарим от земята една бира. Айде. Йо! Айде! На здраве! На здраве, чобани! За здравето на черния дроб! Пита повече капитанско пиво! Его, до дъно, майка! Опа! Ай! Отпусна къде са? Оп! Его, турнахме го в улеволица. Пален надясно! Пален надясно! Опа! Това дигнем котвата! Дигай въздух! Че да стигнем до котвата! Опа! Бананче, дайте едно бананче да попия малко. Оп! Не можем да захванем котвата. А вие, чубани, сте изяли си сите барани.
Аз имам някой банан. Пирански глад. Я дай някой банан да захапа. Мале, леле, леле. Много, много силно удря това чубанско пиво. О, леле! Повръща милки! Някой спарцава! Хлъзгаме се в нашето повръща да не бъде. Ай, не стана зелено. Да бъде зелено стана. Държа си повръщането в кофа. Давай с кофата, ой. Верно. Що е зелено, бе? Ти какво си ял, бе? Кво е това зелено? Най-а Макдоналдс. Хубава работа. Тръгнахме ли? Ей, движим се вече, хора. Хубава работа. Движим ли се? Оп, паднах долу. Изтръзняхме. Някой трябва бързо да поправи курса. Усетих как центъра на тежеста на кораба се измести. На къде? Наляво. Айде, пълен наляво. Пълен ляв на борт. Леле. Левица, майка. Ляво, ляво, ляво. Насочваме се към гигантска скала. Трябва да пълнем плотната. Да опънем плотната в такъв случай. Така. Така, защото на къде сме? Само направо. Изправи. Едно мънчко, че те трябва да са три. Пред нас. Изправим. То до къде трябва да си такова, за да изправим? А, ето го. Едно жълто. Така, то жълтото обаче на два пъти е. В смисъл, има център и след това два пъти превърта жълтото. За 90 градуса, да. Надясно го имаш два пъти и наляво го имаш два пъти. Да. Е така добре ли вече? Това ще ти кажа, не съм сигурен. Мисля, че да. Но това спада в ляво в момента. Дай ляво. Значи леко наляво. Да. В момента острова ни спада буквално на South-South-East. Ага. Дадах яко наляво. Добре, аз насочих плотната. Пълен наляво. С песен движ, дали, изправи. С песни, с песни. Един път и втори път. Блаженство и младост. Една песничка на устица. Така. Добре, изправихме. Като казахте песни, мисля, че е време. Не се уригвай така грозно, капитане. Мутиазвата. Ние сме кавали. Оркестър кавали. Жалко, но целувам нотите. А между другото има Галеон пред нас. Вражески. Галеон пред нас. Дясно на борт. Бързо завиваме на дясно. Мисля, че се... Наляво ехам да продаваме. Изборът е ваш. Аре, продаваме. Дайте, не сме подготвени за битка още. Само, че това не е остров за предаване обаче, знаеш? Не ли? О, надясно. Пускай котва. Дясно. Не. Пускай котва. Зависва надясно като куче. Яба! Да, дигаме котва, Физе. Дигаме котва и ги пълниме тия, докато бягаме. Добре. Пълнете ги. Пълен десен. Пълен десен съм задал. Дай, капитане. Но дай. Пълнете ги като ражнета. Дай ви малко анчелади аз. Така, откъде ми провърна, къде трябва да се движим. Добре, аз заставам на първото уръдие. Всички уръдия ли са заредени? Не. О, не са. Да изправим ли? Изправи. Не, дай. Хайде, дайте да гръмнем един път по тия. О, имам и такова, е. Примпомпахме ги малко. Си знаят. Мисля, че кораба им потъва. Не. Потъва. По-голям галеон ли от нашия? Не, същия. Просто има скинче. Някой може ли да провери на картата на къде трябва да движим? Да, разбира се. Благодаря.
Я ги превратя. Какво правят? Дали ни гледат? Добре, кажа, трябва да завием леко. Ляво. Ляво на борт. Ляво на борт има огромна скала в момента, така че... Да. Малко добре, след малко. Някак GPS се побърка. Зави наляво. Направете обратно за мой. След 300 метра завийте надясно. Recalculating. Така, завивам наляво, кажи кога да изправам. Добре. Оп, виждам го, виждам го. Започвай да изправаш. Това точно пред нас и се пада в момента. Пълен напред. Ти какво съм? Минахме, направихме дежаво, токи дрифт, напълнихме ги с някакво гиланци и си степим. Това е, няма да си знаят, просто е добре да си знаят. Няма какво се занимаваме с отрепки, отиваме само да си знаят и си тръгваме. Опа, трябва да завиране. Да се знае, че сме били там. Отида там, а точно ни е пълно за вода, е, защото ние бяхме там. Искате ли да забием кораба директно в острова? Така не, че трябва да слизаме. Айде. Да не стане... Ой! Еми, трябва да го потопим на кораба. Все пак, толкова добре, скелети бихме такова приключение, поне трябва да го погребем. Стигаме на този кораб, си купим нов скин търсак. Обаче... Знаете ли какво? А всъщност, какво се случва с нашия кораб, когато напуснем този свят? Отива на кино. Бива погребан, така че по-добре ние да го погребем. А, изчупих крак, отидах при мъртвите. Значи всеки си взема по едно скелетче, се приготви да напуска кораба. Да депаратира. Аз съм при мъртвите, чакайте. Крале! Там малко потъг кораба, ама... Бързо, бързо. Живи, здраве. Леле, мале. Добре, ти искам да направя това чубанското изстрелване. Отивам сега да предам този скамазен скелет, майка. А, кораба се движи сам? Да. Няма яло, бе. Нали взехме черепите, за какво не вече? Виж, си тръгва. Виж, кораба си тръгва. Кораба, вика... Виж, не кораба. Се обиди. Не е така. Кораба, вика, пичове, аз си тръгвам. А, Никел, аз имаш... Аз вече почти го продадах. А, добре, добре. Значи се съм видим черепче. Чакай. Е, тук съм тия. Моят цвят заби. Май тримата, май взиме кинти от тая, нали? Да. Оп, кораба си отиде. Трак, това го прибра. Бум. 300. Сега, 300 кинти в сак. Трябва взема... Аз имам 5 бона, бе. Полени кораба. Штойк. Полени кораба. Е, вие сте богат. Добре, а нали имаш още един кораб? Така, още един така черепи. Но кога трябва да продадем тези черепи? Но на вещицата, която взехме. Къде се намира? Е, на островчето. Аха, на средния остров, ясно. То верно си тръгне това. А останаха ли някакви черепчета още за продаване? Има, да, на кей, остана един. Добре, ти да го взема. Никакъв кораба, бъдето ти да си. Кораба минава, големият кораб. Дайте да му свирим. Минава. Търся тъжната песен от това. Как я правиш? Как смереш песните? Като просто спреш и го цъкнеш пак. Това има няколко, които си на рандом. Виж как си ти, Добре ни служи корабче. Добре ти беше. Айде, отиде. Вие сте магиосник, той изчезна. И остана праднява водата, виж. Погледни. Да. What? А, не, някакъв човек мака там, някакъв моряк. Това е русалката, да. И какво става? Къде, къде има русалка? Русалката пуска праднява от водата. А, наистина има много праднява. Продавахте ли други салки също? Може ли да видим? Да, мога да. Има, се виждам. Я. Къде трябва да разпродадем тези черепи на ионите? Абе, къде отиде другия череп, който стоеш тук? Вие ги взехте? Да. Добре. Там приравнава вещицата, майка. Да. Mm-hmm. Ето тук. Мисля, че. Да. Ти ще приравнава цъкашпа. Яба. Още 300, още 200. Кинти във всяка работа. Проблема е само колко да взема. Майко. Много пари даре. Колко пара сте? С 790. А, богати сме! Аха! Ми... С тези пари може да си купим. Можеше да си купим видеокарта преди няколко месеца. Ми добре, забогатяхме. Промокод факта! На видеокарта! Факта тек!
Ми това е май пичова. Готова ли е мисията, качи ли? Готова ли е мисията. Това значи само едно, трябва да запием. Дай да вкарам в бара и да става на бара. Аз тим да видя само русалката набързо, защото. Мога да е русал, да знаеш. А, ако е русал, бягам. 2018-те. Мога да е джендър. Не, няма да предполагаме повър. Така, дайте да ударим една бирица и аз да... Май, наистина е русал! Вие сте русал, господи. Ай! Не, русал, кай май. А, ретър! Айде, батка. Не! Чекай. Мисля, че нямаме... Едната юнга изчезна. Не, другата юнга. Друг остров. Който пил, който не пи, не печели. Това е. Тук съм на някакъв остров с прасета. Той се напи толкова много, че на друг остров се събира. Той отиде на друг остров. Не, аз не съм пил, аз съм... Аз супа от странни гъби, майк. След един добър ден на приключения. И малко пиене. Чубане. Гърма в тавана. И аз ще гръмна в тавана заради вас. България на три луни. Бира по-наслед и да гръмна в тавана. Тук има змии, гущери. Така. Ще ги закова всичките. Заплеснахме змията. 3-6 литра бира за половин час. За половин час. А сега как мога да се върна при вас? Що светкаш? От силно положение се засили, Никич. Ето как като парашут изхвърлям, гледай са гюлета. Е, що не мога изхвиргам? Дуууу, със силно положение. Гледаш сега как ще взе със силно положение. Виж, случи. Като парашут. Ами, приятели... Ухапаме змия! Изру! Приятели, това ще бъде всичко от този епизод на Sea of Thieves. Тук с нашия приятел капитан Баки Моркова. Ако искате, сега ще му взе на балончица, като го се абонирате задължително за него. И... За другата юнга може да се абонирате, а.к.а. господин с камазната брада. За капитан с камазната брада. Абонирайте се за тази юнга. И ако искате още Sea of Thieves, припреснете лайк бутона, коментирайте и ни черпете по една бира. Аз бях Ники Чирош, се видим съвсем скоро в следващия епизод. Ай, ай, ай!